Светът се обръща с главата надолу, а някои тук се държат, сякаш нищо не се случва. Въпросът е, кой изтрезня и кой още живее в илюзия? Джорджа Мелони вече говори за преговори с Русия. Емануел Макрон заявява, че очаква среща с Владимир Путин. В същото време Швейцария прави рязък завой, маха санкции и размразява руски активи, а Доналд Тръмп освобождава руски моряци и получава официално «благодаря» от Кремъл. В Берлин – обрат. Фридрих Мерц казва ясно: войски в Украйна само след разбирателство с Русия. И докато Европа преговаря, Киев потъва в тъмнина. Кметът Виталий Кличко призовава хората да напуснат. Няма ток, няма парно, няма вода. В Брюксел още един студен душ. Кая Калас признава: това не беше удар само по Украйна, а предупреждение към Европейския съюз. А от Москва и отвръщат хладно. ПВО срещу Орешник няма. Докато Русия удря Украйна, Тръмп говори за удари по Мексико. Съвпадение или знак, че големите вече си говорят? И на този фон у нас по-богати сме от гърци и чехи. Преходът към еврото бил скучно гладък. Хората броят стотинките си, а властта брои хвалбите си. Светът се пренарежда. Въпросът е, ние къде сме в тази картина? Напиши в коментарите, виждаш ли промяна в поведението на Запада или просто нова илюзия? Сподели това видео, за да го видят и онези, които още спят.